112 години от обявяването на независимостта на България. Старата столица Велико Търново е център на тържествата. В този ден са вложени две така основни послания. Едното е суверенитет, другото е национално обединение. Значително повишение в процента заразени с коронавирус, който днес е 5 на 100 от направените близо 3000 теста. 151 са новите случаи за денонощието. Над 60% от италианците одобриха предложение за намаляване на броя на депутатите. Добър ден! Това са обедните новини по света и у нас. България отбелязва Денят на независимостта. Преди 112 години страната ни се завръща на картата на Европа като независима държава. Център на тържествата и тази година е Велико Търново. Оттам сега включваме Милена Кирова. Милена, честит празник! Честит празник от старата българска столица Велико Търново. 30 години след освобождението се сбъдва една мечта на поколения българи, а именно да видят своята родина като независима държава. Честванията днес започнаха рано сутринта от църквата на всички българи Свети 40 мъченици, където беше отслужена света литургия. Именно там преди 112 години княз Фердинанд, а по-късно и цар, прочита манифеста на независимостта. Хората, които са се събрали там, започват да се прегръщат братски, а в очите им проблясват сълзи. Днес на хълма Царевец пък гордо се развя българският трибагреник и по този начин бяха спазени всички традиции тук в старата българска столица. Стекоха се и много хора от страната и чужбина. Какво споделиха пред нашата камера? Вижте. В този ден са вложени две така основни послания. Едното е суверенитет, другото е национално обединение. Не бива да забравяме второто, тъй като на 22 септември 1908 година на практика с този акт се дава заявка за обединение на всички българи в историческите български земи. Не е въпросът само в героиката и в патетиката на този празник, а в осъзнаването на това какви задачи има едно общество, една нация и неговите политици. За мен независимостта е право да... изобщо право на живот. Ако си жив, то значи си свободен. Ако не си свободен, можеш ли наречеш това живот изобщо? Преди над 100 години тя показва, че България е готова да се върне сред елита на Европа и показваме, че не сме слаба страна пред великите сили. Тя помага на хората да се чувстват по-добре в собствената си страна. Наистина, духа на българина трябва да е независим и трябва да го отстояваме на всички нива. Аз съм в училище, на всяко едно ниво трябва да сме независими и да отстояваме своите права, своите задължения трябва да спазваме също. А кулминацията на честванията е до вечера в 19 часа и 30 минути, за да се гарантира сигурността тук на площада. От Националната служба за охрана са взели предварително мерки. Всички граждани, които искат да дойдат и да гледат наживо тържествената заря проверка, ще могат да го направят след 18 часа, като ще трябва да преминат през 3 контролно-пропускателни пункта. Ще бъдат проверявани с метал детектори, хора с обемисти багажи и във видимо неадекватно състояние няма да бъдат допускани тук на площада, а Българската национална телевизия ще направи своите зрители съпричастни с празника до вечера. Благодаря ти, Милена Кирова, за честванията на независимостта на България от Велико Търново. Министър-председателят Бойко Борисов отправи поздрав във Фейсбук по повод празника. През 1908 година всички партийни противоречия и лични амбиции са били загърбени заради националния идеал.
Целта е била постигната, успехът е за целия народ, пише премиерът. Няма да се уморя да казвам, че българският народ е миролюбив народ, че успех се постига с диалог, а не с противопоставяне. Разделението не е било и няма да бъде успешна формула в политиката и събитията от преди 112 години го доказват. Честит празник, пише още в посланието Бойко Борисов. Своят поздрав към българите отправи в социалните мрежи председателят на Народното събрание Цвета Караянчева. Нека на този светъл и голям празник се огледаме около себе си. Нека си спомним каква е възрастта на независимите европейски държави. Нека помислим за постигнатото от България през последните 112 години и отпразнуваме в сърцата и душите си безценното дело на строителите на съвременна България, пише Караянчева. В посланието си тя казва още, каквито и трудности да среща страната ни по своя път, денят на независимостта винаги ще озарява през вековете надеждите и самочувствието на българския народ. За експертен кабинет, който да изведе страната от политическата криза, се обяви вицепремиерът и лидер на ВМРО Красимир Каракачанов в изявление на страницата си във Фейсбук. Той призова премиера и президента да си подадат ръка, за да се свали напрежението. Каракачанов посочва, че повече от всичко сега е нужен формат за диалог, като заявява готовността си да бъде негов гарант и да подаде оставка. В деня на българската независимост лидерът на ВМРО се обърна към всички политически фигури да не използват празника за злободневни политически послания, а протестиращите да не употребяват подобни светли дати за партийната пропаганда. Всяко говорене за помирение между президент и правителство и за съставане на експертно правителство не може да се случи без изчистване на въпросите с корупционните практики във властта. Това отговори държавният глава Румен Радев на готовността на вицепремиера Красимир Каракачанов да се оттегли от поста си, ако премиерът и президентът си стиснат ръцете и започнат диалог помежду си. Диалогът има смисъл само ако бъде поставен на здрава основа. Това означава по безспорен начин да изчистим истината за записи, шкафчета, корупционни схеми. Да установим кои са механизмите, водещи до провала в управлението. Кои са механизмите, водещи до този порочен модел на управление и как те трябва да бъдат отстранени. Как да се възстанови справедливостта. Президентът благодари на началника на кабинета си и подчерта, че решението си да го освободи му дава свобода да разкрие безспорния си потенциал другаде, ако получи същото доверие. Радев изрази признателност към протестиращите, които повече от два месеца оспорват моралното падение и зависимостите на малцина да определят бъдещето на целия народ. В село Бояджик президентът се включи в тържествата, посветени на Деня на независимостта. По думите му, само свободни и независими хора могат да градят достойно бъдеще на страната си. Той допълни, че признателността към предците ни изисква да не се допуска подмяна и уронване на вярата в собствените сили за изграждане на правова държава с независимо правосъдие. И към здравната тема, в Кресна една паралелка седмокласници е под карантина заради ученичка с COVID-19. Останалите класове продължават да се обучават присъствено. До момента няма нови случаи на заразени с коронавирус в училище Паисий Хилендарски. След установения първи случай на коронавирус в училище Паисий Хилендарски в Кресна, няма паника сред учителите и родителите на децата, които се обучават в класа на заразената ученичка. Учениците, между другото, единственото нещо, което ги разочарова, че няма да бъдат в училище. Иначе приеха нормално, сега просто не се притесняват, защото класа беше на доста голяма дистанция. Те бяха по един начин, имаха доста разстояние помежду си, родителите са спокойни, децата в момента, между другото, нямат никакви симптоми. Даже и заразената ученичка е без симптоми. Това дете присъстваше в училище само за около 20-30 минути на първия учебен ден и след това вече не е присъствало. В училището са взети всички необходими мерки, за да се ограничат до минимум контактите между отделните класове. В цялата сграда са разположени учениците, така че на всеки етаж да има колкото може по-малко паралелки, по-малко контакти. Ученици се го приемат също така, гледам отговорно това нещо. През междучасията се излиза само в належащи случаи. От училищното ръководство казаха, че имат готовност, ако се наложи, да преминат изцяло на дистанционна форма на обучение.
Още двама ученици от езикова гимназия Румен Роланд в Стара Загора са заразени с COVID-19. Случаите са потвърдени с нощи. Едното момче в 11-ти клас и беше поставено под 14-дневна карантина на 16 септември заради заразен съученик. Второто момче е 10-класник и паралелката му се поставя под 14-дневна карантина. Първокурсничка в медицинския колеж също е заразена с коронавирус и групата, в която учи, също се поставя под карантина. И още по темата, добро е състоянието на децата от карантинирания заради коронавирус 4-ти А клас на начално училище Васил Левски във Варна. Класът беше поставен под карантина, след като стана ясно, че заразен с COVID-19 преподавател е провел учебен час с тях. Състоянието на учителя за момента също е добро, проявява леки симптоми на заболяването. Децата ще учат онлайн, а останалите ученици се връщат в клас. Учениците и родителите да бъдат спокойни. В сряда училището ще приеме своите ученици. Дезинфекцирано е напълно и в сряда ще бъдат на училище, в присъствена среда. Вероятно ще вземем решение да си направим всички тестове, за да сме сигурни в здравето на нашите колеги и съответно здравето на децата. А данните за разпространението на COVID-19 през последното денонощие показват 151 нови случаи с коронавирус у нас при направени 2988 PCR теста. Това показва 5% заразени и е значително повишение в сравнение с предните дни. Общо 714 пациенти с коронавирус остават в болница, от които 33 са в интензивни отделения. Излекувани са 147 души. 4 души са починали. Това сочат данните на един информационен портал към полунощ. И Испания въвежда нови мерки срещу разпространението на заразата. Лидерът на Каталуния, Ким Тора, препоръча на каталунците да не пътуват до Мадрид и нареди да се измерва температурата на всички пристигащи от столицата. По-строги мерки въвеждат и във Великобритания. От четвъртък всички барове, ресторанти и други нощни заведения ще трябва да затварят в 22 часа. Мерките влизат в сила първо в столицата Лондон, обаче е въведено правило за до 6 души на обществено място. Строго се следи и за носенето на маски. Правителството на Борис Джонсън предвижда още по-затегнат режим за всички райони, в които има нов пик на заразата. Какви ще бъдат те, трябва да стане ясно след днешното извънредно заседание на комитета Кобра. Според най-мрачните прогнози до октомври във Великобритания не е изключено да има по 50 000 нови случая дневно. По-малко депутати в следващия италиански парламент и сигнал, че управляващата коалиция на премиера Джузепе Конте е стабилна. Такива са резултатите след провелите се в Италия референдум и ключови регионални избори. Ето и подробностите. С около 300 депутати по-малко ще бъде следващия парламент в Италия, след като над 69% от гласувалите подкрепиха предложението на движение 5 звезди. Така, след изборите, които трябва да се проведат през 2023-та, в долната камера ще влязат 400 вместо досегашните 634 депутати, а в Сената 200 вместо 315. Според 5 звезди, това ще спести на италианските данъкоплатци около 1 милиард евро. Всички се надяваха ние да загубим, но ето, че мнозинството спечели. Освен за промени в Конституцията, италианците гласуваха и на ключови регионални избори в 7 области. Лидерът на дясноцентристката лига и бивш коалиционен партньор Матео Салвини се надяваше вота да му даде възможност да настоява за свикване на предсрочни избори. Надеждите му за триумф обаче не се оправдаха. Кажете ми как да продължава работата си парламент, от който гражданите са снели доверието си. Как ще ходят на работа сега, когато е ясно, че хората искат те да бъдат с поне 300 души по-малко? Обяснете ми защо едно вече несъществуващо движение успява да ръководи цялата държава. Никога не съм бил за предсрочни избори, но истината е, че колкото по-рано се проведат, толкова по-добре. Ключова е победата на Демократическата партия в Тоскана, което е и знак, че считаната за крехка коалиция на премиера Джузепе Конте ще може да остане на власт до редовните избори. Смята се, че голяма част от италианците не желаят предсрочен вот сега, когато правителството трябва да търси решение за справяне с икономическата криза заради пандемията от COVID-19. В Брюксел днес ще се проведе съвет общи въпроси. Основни теми в дневния ред ще бъдат бюджетът на Европейския съюз и планът за възстановяване след пандемията. Главният преговарящ по въпросите за Брекзит Мишел Барния ще информира министрите за хода на разговорите с Лондон. Ще се обсъждат още мерки на европейско ниво за борба с COVID-19, както и процедури по член 7 срещу Полша и Унгария. Трябва да бъдат изготвени и проектозаключенията за специалния европейски съвет, на който лидерите се събират в четвъртък и петък. Тогава трябва да бъде постигнат консенсус и по въпроса за санкции срещу режима на Александър Лукашенко. Вчера външните министри не бяха единодушни по темата.
ООН отбеляза своята 75-та годишнина. Заради пандемията от COVID-19 обаче общото събрание ще се проведе онлайн. От днес до 30 септември лидерите на страните от ООН ще се включат с видеообращение. В 75-та сесия ще участва и българският премиер Бойко Борисов. Тази година страната ни отбелязва 65 години от приемането си в организацията. Акцент в изказванията ще бъдат общите усилия за справяне с пандемията. Генералният секретар на ООН Антонио Гутериш трябва да представи и доклад за дейността си. Никой не иска еднолично управление на света, но трябва да работим заедно, за да подобрим начина, по който той се ръководи. В един глобален, свързан свят имаме нужда от повече разбиране, повече международни финансови институции, местни търговски организации, които да работят в по-тясно сътрудничество. Трябва да обърнем повече внимание на теми като гражданското общество, бизнесът, регионалните лидери и бъдещето на младите хора. А у нас протестна блокада спря движението в района на Дунав мост при Русе. Хората обясниха, че по този начин засвидетелстват своята подкрепа към антиправителствения протест, който се провежда на днешния ден на независимостта в София. Протестът започна като автошествие, което спрява в кръговото кръстовище до граничния пункт. Предварителната заявка за блокадата да продължи до 16 часа. А от община Русе уточниха, че в уведомлението за протеста не е споменато нищо за блокиране на движението. Екипи на граничната полиция и областната дирекция на МВР пренасочват трафика на леки автомобили през Мартен. Индустриалният парк и село Николово. Шофьорите на камиони обаче се налага да изчакат вдигането на блокадата. Въпреки това, до момента всичко преминава мирно и без напрежение. Организаторите, които се представиха като гражданско обединение Буднорус, се заявиха, че по този начин, затруднявайки международния трафик, искат да предизвикат вниманието и на европейските институции. Спиране на нощния транспорт в София и закриване на автобусни линии в плана на новата транспортна схема на София. Промените провокираха много спорове, както между ползвателите на градските линии, така и между общинските съветници. Предложението в доклада за реорганизация на транспорта в София цели линия 306, която обслужва жителите в квартал Младост, да бъде закрита, а движението на тролей 5, който поема част от потока на Младост към центъра, да е с променено разписание за сметка на новите връзки с третата метролиния. Комисията всъщност е една от спорните точки, която предизвика полемика, включително в комисията, за тролейбус 5 беше ревизирана. Разписанията се запазват, като дори в празничните разписания се добавя една кола с аргумента да се осигури все пак по-добро обслужване и се възприе идеята, която ние предложихме за нова тролейбусна линия 3 от Надлез Надежда до окръжна болница. Според Контрера, желанието да се запази линия 306 е по-скоро сантиментално. Въпреки че транспортната комисия постига консенсус между основните политически групи, по голяма част от предложенията, независимият Борис Бонев не приема този доклад и вижда двоен стандарт при решаването на съдбата на различните линии. Той съзира лобистки интереси на частни превозвачи в пускането на две отделни линии по направлението на автобуси 21-22 за Войняговци и Подгомер. Съвносителят на доклада Контрера отрича да има такива. Защо, например, за орязването на тролейбусите се използват данни за броя на пътниците? За нощния градски транспорт пък се използват данни за приходите и разходите, а за разделянето на една линия в северните части на София, която обслужва две села и за която ще плащаме по още 600 000 лева всяка година, отгоре на 1 300 000, които вече плащаме, т.е. 2 милиона лева за две села с общо 1200 пътника на ден тази линия обслужва в момента, там нямаше нужда от финансов анализ, нямаше нужда от преброяване на пътниците. Там беше достатъчно просто, че има няколко писма от кметовете на населените места. Дали ще се закрие нощния транспорт в София, който спира дейността си до края на годината, и как ще функционират проблемните линии, общинските съветници ще гласуват на заседанието си този четвъртък. Днес отбелязваме и Световния ден без автомобили. В няколко града на страната се провеждат шествия с алтернативни на автомобилите превозни средства. Ето как премина инициативата в Бургас. Репортаж на Давид Сукнаров. Бургас е един от градовете, който подкрепи инициативата на Деня без автомобили. Хоря до работа редовно с велосипед, хоря по задача в центъра с велосипед. Бургас предлага много добри възможности с велоалеите. Възлови улици и булеварди в морския град бяха затворени от полицията за провеждането на велошествие.
Ние целим с тази инициатива да стартираме комуникация с хората, именно нали, на тези тематики, с надеждата, че Бургас ще стане една идея по-чист, една идея по-зелен и хората ще започнат да употребяват краката си. В шествието, освен велосипедисти, се включиха хора и с други средства за предвижване, като тротинетки, ролери и скейтбордове. В инициативата се включи и 6-годишната Габи. Ще карам ролери. От колко време караш ролери? И трудно ли е? Не е трудно, доста време. Кой те научи? Сама. На всеки участник беше даден паспорт за печати, който ще събира от различните точки по маршрута на шествието, като ще трябва да отговаря правилно на различни въпроси. Предвидени са и много награди. Още проверена и актуална информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Последвайте страницата на Посвети у нас и в Facebook. Приятен следобед!